Уважаеми дами и господа, заставал съм тук съвсем нормално. Виждате една ситуация. Това е натрупано състояние от едни пропуски в управлението на общините в областите градове, както и на София, както и тук в град Добрич, пете фамилии, където без импулси, без нагнетяване на напрежение, без нещо лошо, за да се случи нещо, трябва и политическа гледна точка на пете гнезда с новите наименования, стара база данни информация от предходни медиите като коментар. Мога да коментирам следното нещо. Така се е случило с 80-90 ражданията. Уния 3 стотинки, 3 лева, 30 лева, 300 лева, 3 лева. Най-добре го казах това нещо. И сега седих, получавам тук пред предпочитателите. Като малък, ма и тук съм го виждал. Нещо 4-4. Аз отде 44-та за столбата. Ако се изкачваме по някакъв начин, да го бъркаме комисията и училищата с театър, естествено, за те нареченото не лечение, но най-правилен начин да избягаме от психотропчик, психиатрачик. Защо казвам аз по този начин? Всеки бяга от това. Защо? Понякога става едно изречение за лечение на наследници по правилен начин и трябва винаги да се коментира нещо не на 2 години, на 3 години, 4-5 години, една година, една секунда, 2 секунда, 2 минути, една секунда, 2%. Лудницата, само секунда, това кораба майка ми звъня. В момента, ако се вижда, не е реален човек, естествено. Това, което исках да коментираме, ще видите утре, разликата е ясно и точно, с много примери. Пътна безопасност, разликата в държавно-общински сектор, частен посока точката с примерни 3-0. Общо. Другото нещо, което ще се коментира в нашите медиатия, това са офлайн режим на разговори и онлайн режим на разговори с софтуерни програми, изкуствен интелект. Да е по-лесно. Аз казвам софтуерни програми, защото явно съм това кутило. Добре да е изкуствен интелект, да е по-лесно. И продължението. Трета тема, това ще бъде. Аде, тъс, пак става пъв. Не знам. И аз забравих каква беше трета тема. Нещо, което е свързано с не илюзионизма, а нареченото стотинката до 1000 лева по два пъти, 3-4 пъти, образно казано, спрямо шилометрената вълна в качеството на мрежата. При всеки може да се случи. За жалост, повечето там не плащаме, също така, че ни плащаме и мрежа. Нали? Обаждаме се, пишем и то съм останал. Няма страна на побрата. И защо? Пълна лудница, какво да кажа, да се смеят това пръвам серве. Той е почти полност. На мен така се е случило, но за жалост, какво пише? Само ядове, плюсове, кажеш го по един правилен начин. За жалост, големите събратя медии радиа, справям такъв като мене, по-малък, 80 насока сърцето. Ох, добре, дайте се слагам без 90, 120. По правилен начин се изразих, така се издържам аз. По правилен начин, ежемесечен разход. Тази това не съм искали, защото съм жена. Чакайте, че им влезе едно един косъм илюзионизъм. Справа да ми бъркам сестрата, че му е блазета, пък брата каже, значи помниш, си имал желание, пък колко пропуски имаш с потвърждението, справа начин на поведението, справа нашите родители. Та продължава, така е с софтуерните програми, аз за тях приказах. По правилен начин, защо ли? Винаги по правилен се изразявам. Мир за хората, първите бяха софтуерните програми. Нека да ги избиваме, защото могат ни помогнат по някакъв начин, но да не живеем в тази мрежа. Това, което мога ви кажа, сред хората.